всичко ще е точно тук. Ти знаеш ли колко взимат другите, а? Знаеш ли колко взимат другите? Значи бях в една къща, ушушка не са ги направил. И нищо не са направили. Оставили са си ръцете направо. Нищо, абсолютно нищо, пък много пари са им взели. Пък нашата цел не е така. Предлагам ти, виж, давам ти оферти, 2 на цената на една, това. Нали, взимаш 2 плочки, плащаш за 3. Ние не сме такива хора. Нас не е за парите. Нас идваме, свършваме с работа и се тръгваме. Хората доволни и ние доволни. Това е. Ще стане работата, значи, разбрахме се. Само монстричката да платиш, аз ще ти оставя направо. Тя се остава тук за тебе направо. Само да я платиш. Да звънна, само да питам колко беше. Да не те изложа нещо, не знаеш. Аз изобщо не искам да лъжа хората, защото... Ало, Гошо, мостричката колко беше? Добре, айде ще кажа на хората, айде. Мостричката ще е 500 лева, ще е мостричката. Скъпо ли? Скъпо ли? Май нещо подценяваш труда, не, а?